Понеделник на Световния ден на целувката. Здравейте! Гледате всеки следобед с мен, Кристи. Аз съм ваша компания в следващите близо 2 часа до 18. Вижте темите, които сме ви подготвили днес. Във всеки следобед с Криси в понеделник ще видите кои известни личности подкрепиха кампанията "Аз карам велосипед, последвай ме" и защо карането на колело в града е път към здравословния начин на живот. Гостуват ни организаторите на проекта. За фазите на Луната тази седмица и посланията на звездите даваме дума на астролога Люмиер. След като се разбра, че има бум на фалшиви брокери на недвижими имоти днес, в традиционната ни имотна консултация на дневен ред е въпроса как да разпознаем брокера Менте. Ще видите обещаният разговор за конкурсите за красота и желанието на много млади момичета да участват в тях. На финала на предаването ви срещаме с младата изпълнителка Дия, която твърдо е решила да вкара фолклора в дискотеките. Темите в предаването коментирайте и на нашата Фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Няма как да започнем предаването без да ви напомня за начините да се свързвате с нас. В социалната мрежа Facebook ни откривате като всеки следобед с Криси, изписано на български език. Коментирайте темите в предаването, предлагайте такива, които са интересни за вас. Гледайте и броеве, които сте изпуснали. Ако имате желание да ни напишете имейл, можете да го направите още сега. Всеки следобед @kanal3.bg. Можете да ни се обаждате и на нашите ефирни телефони, които виждате изписани на екрана. В следващите минути ще ви разкажем повече за кампанията "Аз карам велосипед, последвай ме", за да момент да се замислите за това колко здравословно живеете, колко време ви отнема да отидете на работа и въобще какво движение си осигурявате всеки ден. Повече ще разберем от Иван Илчев, който е координатор на проекта, и от Виктория Иванова, която е координатор на кампанията "Придвижвай се разумно". Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте. Разкажете ни повече за тази кампания. Всъщност за първи път ли се провежда в България? В България, да, от гледна точка на това, че тя е българска. Разбира се, кампанията стартира миналата година с първото издание на "Аз карам велосипед, последвай ме". Тогава ни подкрепиха много известни личности. Мисля, че са над 20, които застанаха зад нас с това, че наистина обичат да карат велосипед и подкрепиха една нова кампания. Тя нямаше прецедент до този момент и за нас беше наистина изненадващо да получим подкрепата на толкова известни лица. Тази година кампанията се провежда за втора година като кампания под това заглавие, но пък от друга страна имаме подкрепата на Do the Right Mix в така изключително добро партньорство, бих казал, до този момент. Подкрепиха ни много. Виктория ще каже после за това какво те дадаха на кампанията, какъв живец внесаха в нея. Но мисля, че и до този момент кампанията се развива много добре. Имаме планове да я продължим и занапред. Надяваме се повече хора да ни подкрепят, да се качат на велосипед и наистина да живеят по-здравословно, без това да прече на ежедневието им. Разкажете ни за вашето участие в кампанията. Както споменахте, "Придвижи се разумно" всъщност е една по-дългогодишна кампания. Тя е информационна кампания на Европейската комисия, която нашата агенция провежда в България със собствени инициативи. Всъщност се радваме, че от тази година имаме възможност като пълнокръвен партньор да съдействаме на "Аз карам велосипед, последвай ме". Нашата кампания стреми не само да информира, ами да въвлича в активности, активно градско население в цялата страна, така че да обръщаме внимание повече на здравословния начин на живот и начините ни на придвижване в града, които се отразяват на околната градска среда. Като тази година много успешно се включихме в подбора на известните личности, които ни подкрепиха за сезон 2015 и ще имаме едно много гръмко завършване в Пловдив, където всъщност стартира кампанията на местно ниво. Всъщност много голяма подкрепа от страна на Европейската комисия е, че тази година имахме възможност да осъществим партньорство с изцяло български проект, който има реално проявление и най-хубавото е, че личностите, които се включиха тази година, наистина карат велосипеди. Те дават личен пример, не само проформа с апел и това е много ценно. Кажете ни повече, кои са популярните лица? Доста са, може би ще пропуснете някой, но все пак хора, които са познати в обществото в България, пример за подражание и които обичат карането на велосипед.
Ще се постарая да ги изредя всички. Започнахме с Зуека. Виктория може да ми помогне, ако изпусна някой. Надявам се да не го направя. Ще започнем с Зуека, който първи откри кампанията, след което друго лице, което се присъедини, беше, разбира се, една легенда, Йордан Йовчев в кампанията. Имахме още лица, които неотлъчно следваха процеса. Така, например, в момента Диляна Попова е лицето, което е тази седмица на кампанията. Свилен Ноев от Остава, разбира се. Ще го чуем по телефона малко по-късно. Да внесем малко от изкуството в кампанията. Също така очакват ни още двама посланника, които към този момент не искам да разкрия, да оставя малко напрежение, кои ще бъдат те. Но до края на този месец, началото на другия, те също ще дадат своя пример с участието си. Силвия Лучева също така представихме. Тя си избра да популяризира кампанията едно много красиво градско колело с кошчи. Аз много често я засичам в центъра на София, т.е. тя активно си кара колелото и всъщност една основна част на механизма на тази кампания е да представяме всяка седмица или на 2 седмици различен посланник, като всеки посланник отговаря с призива си за различна аудитория. Звездите, които Иван спомена, наистина са и в спортната сфера, в телевизионната, в театралната. Известни двамата посланника, които предстои да представим, са много обичани, може да кажа, от по-зрялото поколение и наистина, например, за поддържание, който активно следва физическото натоварване и грижа за външния си вид в ежедневието си. Така, например, те не само, че активно работят, даже аз бях на постановка на единия съвсем скоро в Пловдив. Няма ли да издадете наистина? Ще запазим наистина тайната. Но ще ги видят хората, гледали са ги, гледат ги и ще продължават да ги гледат не само на телевизиона или на киноекрана, но така и по сцените на театрите. В момента е време за турнета. Така направим впечатление, че все повече хора наистина започват да карат велосипеди и то не е само велосипеди за придвижване и за спорт, но също така спортуват и в планината с тях. Придвижват се дори междуградски. Имах много интересна случка с група колоездачи, които пътуват между различни малки дестинации и по този начин опознават България. Запознаха се с кампанията и след което също така поискаха да се свържат с нас и да популяризират кампанията и сред по-малките населени места, което е наистина нещо от последните дни на кампанията и е хубаво, защото имам ентусиасти, които са като, как да кажа, ракета носител на кампания, там където не можем да достигнем. Тоест обикновени хора, без да са популярни лица, могат да се включат в кампанията. Кажете ни повече за това. Имаме отворена страница, където всеки може да изпрати своя снимка на велосипед, да се включи в това "Стани посланник и ти". Споделяйки своята снимка с велосипед, той участва и в томбола, която в края на всеки месец ние ги насърчаваме, давайки им фанелки на кампанията. Като идеята тук е не толкова материалната, колкото емоционалната подкрепа, за това, че всеки, качвайки се на велосипеда, може да каже на много от своите приятели: "Последвай ме, качи се и ти на своя велосипед". Прекрасно е това. Имаме едно от популярните лица, за което стана дума вече, Свилен Ноев от група Остава. Здравейте и добре дошли и вие в предаването. Здрасти, как сте? Прекрасно, вие как сте? Ами, да ви кажа... Пътувате ли с колело на някъде или някъде друга да ви хващаме? В момента ме хващате точно на брега на морето. Да, добре. Кажете ни повече за вашият личен мотив да станете част от тази кампания. Защо решихте да се включите? Според мен колелото е символ на свободата за едно дете. И след това, разбира се, и за тинейджера, и за големия човек. И аз имам страхотни спомени детски, след това като по-голям, като човек, който кара колело. И с удоволствие се включих. Между другото, откакто карам колело отново, чувствам много по-добре и съм свалил 2-3 кг, така че... Което е много добре в разгара на летния сезон, предвид на това, че сте на морския бряг вече. Да, изключително е приятно, дори когато свърши един концерт на Остава, да дойдат много хора и да ми кажат, че изглеждам много по-добре. И това е благодарение и на колелото. Разкажете ми, очевидно карате... Да? Голяма част от придвижването ми вече в София е изцяло с колело. Целият център
минавам само с колело и се чувствам много свободен и изключително свободен от стрес. Прекрасно е това. Не срещате ли затруднения в центъра на София с предвижването с колело? Вижте, аз вече не съм на 20 години и не се правя на мъж и карам малко като леля, супер внимателно, така че гледам първо да запазя себе си и след това да стигна от точка А до точка Б. Така че трудно, нетрудно се оправям. Първия ви ярък спомен, свързан с колело, било то от детството или от по-късните години? Нещо забавно да ни разкажете? Знам, че има такава история. Да, смешната история, която е, когато с един приятел си правихме пикник, бяхме малки деца и аз бях взел една отварачка за консерви. Тогава баща ми я беше купил от Ливия и си говорихме бъра, сочедъра, за момичета, за рок-н-рол, за това. И в един момент си тръгнахме и аз се забрах тази отварачка за консерви и след това цялото ми детство, тинейджърство и малко по-късни години ми беше натяквано това, че съм загубил невероятната отварачка за консерви. Все едно бях загубил златните пръстени на моите родители. Иначе, да ви кажа, колелото е голям кеф. Добре. Много благодаря за това, че намерихте време да се включите в предаването. Билото и от Морския бряг. Пожелавам ви слънчево време и хубава почивка, ако почивате, и успешна работа, ако работите. Благодаря ви много, че намерихте време да ме се обадите. Надявам се, че чувате вълните на морето и да дойдете скоро на Морския бряг и да се видим тук. Ще дойдем, а вие септември месец нови проекти в студиото. Да, в момента ще довършим албума, между другото, така че септември месец сигурно ще се видим. Добре, хубаво. Много благодаря. Приятен ден още веднъж. Чао на вас, приятен ден. Заредени са с емоции хората и особено когато си спомнят случки от детството, с това най-често свързваме колелото, но знам, че има статистика, която сте направили на база на изследвания за тази кампания. Какво показват цифрите относно живота ни, относно това колко спортуваме? За съжаление, цифрите не са много обнадеждаващи. Ние се надяваме да променим, макар и с малък процент статистиката, защото над 2/3 от хората, които работят, не спортуват. Много голяма част от хората разчитат на автомобила за придвижване до работното място. Все пак започнаха да се изграждат велоалеи, както в по-големите градове, така и в други областни центрове. Надяваме се тези велоалеи да прокарат идеята да се качим на велосипед до работа. Имахме едно много интересно проучване, което направихме с няколко училища в Пловдив. И се оказа, че дори родителите биха пускали децата си, но трябва да има инфраструктура, за да могат те да са сигурни, че децата им безопасно ще стигнат до училище. Най-важното от тази анкета показа, че над 75% от родителите на тинейджерите биха ги пуснали да отидат с велосипед на училище. Което ни говори, че остана въпрос само инфраструктурата да бъде уредена по подходящ начин и ние можем да очакваме наистина, да не кажа бум, но ескалация на колоезденето в градска среда. Нещо, към което всички големи европейски градове не само се стремят, но и развиват в по-голяма степен. Тук не говорим за емблематични държави като Холандия, Германия, Франция. Говорим дори и други държави от Централна Европа, които много стремително развиват колоезденето като алтернатива на градското предвижване с автобус или автомобил. Добре, кажете ни какво ще предстои до края на кампанията. Споменахте за голямото събитие в Пловдив. Някакви други инициативи, които предстоят? Ще представим двамата останали посланника. Ще продължим ефективно онлайн да представяме какво се случва в тяхното ежедневие с велосипедите им, което е много по-ценно за феновете им, отколкото да видят снимките в студио с велосипед. Също така финала ще бъде в Пловдив не на празно. Като Европейска столица на културата за 2019 година в Пловдив, а и не само в Пловдив, се правят страшно много градоустройствени подобрения, особено и в посока изграждане на велоалеи.
Там ще затворим центъра с помощта на Иван и неговата компания за една демонстрационна колоездачна обиколка, която ще завърши на Гребния канал. Надяваме се с концерт и различни забавления за гражданите на града. Това ще съвпадне и с Европейската седмица на мобилността, която е септември месец, както и ще анонсираме продължението на кампанията "Придвижи се разумно", която благодарение на усилията ни и тази година от Европейската комисия продължава да има подкрепа за следващите 3 години. Така че се надяваме да имаме доста интересни инициативи, наистина насочени към обикновения човек. Нещо, в което може да се включи. Такъв пример беше нещо, което приключи миналата седмица. 5 градски точки, една градска игра, която направихме в София за събиране на печати от 5 локации в столицата. Включиха се изключително много ентусиасти, които обиколиха тези точки с колело. Аз имах възможността да се срещна с някои от тях миналата седмица. Всичките бяха много въодушевени. Въобще, че някой прави нещо в подкрепа, анонсиране и говорене на висок глас, че трябва по-често да ползваме велосипеда в ежедневието си. Надявам се и в Пловдив да можем да повторим това издание с градски точки в Пловдив. Предстоят много неща от компанията на Иван. Ще има инсталации с части от стари велосипеди. Те вече са факт. Ще ни разкажете след минутка. Нека преди това да видим мотивацията за участие на Диляна Попова, едно от лицата, които наскоро се е включил в кампанията. Като дете обожавах да карам колело и имахме една любима игра с моята приятелка от мъните. Ние доста сме приятелки, бяхме много малки тогава. Може би, не знам дали съм била в класовете даже. Тогава имаше ни колелета такива с двойна седалка, балканчета. И любимата ни игра беше, едната се качваше да кара, а другата сядаше с гръб към нея, наобратно, с завързани очи. Така караше до някой край защото аз съм много малко граче съм живяла, и някъде извън грачето и оставаше там и другата трябваше да намери пътя, за да я върне обратно. И това ни беше любимата игра по цял ден, да. Така да и си прекарахме ваканциите общо взето. И имам много щастливи моменти с колело, но вече пораснах и се качих на кола. Но може би пък това е момента да се върна към детството си. Най-далеч къде? Не знам къде бих отишъл най-далеч. Аз първо трябва да свикна изобщо да се движа между колите в София, защото аз изпитвам някакъв ужас от шофьорите повече. И ще трябва да си набележа някакви маршрути, в които се чувствам спокойно. Да, не знам, може би ще започна в парковете. За по-сигурно и вече когато добия някаква сигурност, мога да си избирам някакви по-далечни. Не знам между градските как ще ми се сторят. Мисля, че велосипед е едно прекрасно средство за по-бързо предвижване, за нещо, което ти дава много повече свобода, начин да спортуваш, да поддържаш тялото и тонуса си, което е много важно в времето, в което живеем и храната, която приемаме и всичко останало, което е в по-голямата степен вредно. Едно от основните неща, че това наистина ще те върне към детството ти. Към детството ти и към това, че наистина можеш да се почувстваш свободен. Бебешкото столче, мисля... ще пробвам да си возя бебето, да, въпреки че аз имам по-голямо желание да му купя негово си колело и да караме заедно, но ще трябва да изчакаме ни 2 години. Искам да дам примери на детето си, както моето послание към всички останали е: аз карам велосипед, за да се усмихвам по-често. Прекрасно е наистина това, което казаха и Свилен, и Диляна. Лесно ли се съгласяват популярните лица на България да участват в такива инициативи? Приемат, може би, защото първо карат велосипед, както и Виктория каза. Това е нещо, което не им е чуждо, а и ние търсим хора, които наистина ще дадат пример с това. И второто, че каузата наистина е с идеална цел. Целта е да покажем на всички хора, че хора със състояние, хора, които могат да си позволят не само автомобилно и да пътуват по цял свят, могат да се качат и да карат не само по центъра на София, но и в другите градове велосипед. И това да не е, как да кажа, демонстрация на възможности или демонстрация на това, че те са повече от останалите, а напротив. Те показват с това, че велосипедът е за всеки
предвижването е по-бързо и по този начин се поддържа форма. Тук също така искам да кажа, че правейки закриването на кампанията, образно казано закриването, защото ние приключваме един сезон, една страница, в Пловдив този септември, ние съвместяваме много неща. Съвместяваме, както Виктория каза, седмицата на мобилността, съвместяваме кампанията Do the Right Mix, която те също ще продължат, съвместяваме края на тази кампания и също така можем да съберем много хора на центъра на града, да затворим центъра за автомобили и те да видят какво е да са един път поне повече от автомобилистите, да минат там, където иначе им е забранено. Само един път сме правили такова нещо преди много години, но пък отзвукът беше невероятен. Трудно се взима решение от общината да затвориш ключови пътни артерии и то именно когато започне учебната година и града отново е пълен. Но мисля, че ще го направим и това ще бъде изключително голям стимул за всичко уездачи. Тези инсталации, за които Виктория спомена малко по-рано? Да, направихме ги. Това е един друг арт-проект, който подкрепи кампанията с художествената гимназия Цанко Лавренов в Пловдив. Те се отзоваха, дадахме им части, които не могат да влязат в производство на велосипеди и направиха нещо изключително интересно. Репродукция на известната творба на Пикасо от 1942 година, Глава на бик. Тя е от велосипедна седалка и кормило на велосипед. Много добре се представиха децата. Имаме над 12 репродукции, които са изключително интересни, защото не повтарят оригинала, пресъздават по собствен начин виждането на учениците. Представихме го, кмета Стоянов по култура в Пловдив лично дойде, даде пример за това, че и общината ще обърне внимание на децата. Много журналисти също откликнаха на нашата покана и се радвам, че е станало достояние нещо, което не само въвлича известни лица, въвлича бизнеса и въвлича хората, въвлича и децата. Защото трябва да дадем пример първо на тях и оттам да започне всичко. Прекрасно. Финални думи и от вас искам да чуя за всички хора, които ни гледат и се чудят дали да се включат в кампанията. Не се притеснявайте. Както всички наши лица казват, че колелото е свобода и ги връща към детството, нека да можем да дадем това и на поколението, което е след нас. Да имат усещането за свобода, свързано с колелото и че могат да се придвижват с него спокойно и безопасно. Добре, много ви благодаря и успех на кампанията и всичко, с което се занимавате. Виктория Иванова и Иван Илчев за проекта Аз карам велосипед. Последвай ме. Хубав, прекрасен проект, в който можете да се включите и вие. И понеже